ти усъкътяваш следващите поколения Сега след сме теб. в обучение. Това нещо е много интересно, което На казваш. Юли Тук ще е Тонкен. супер, ако може да влезнем още в дълбочина. Тоест, че ние, чрез действията, които правим, особено когато има сериозно натрупване, ние можем да влияем върху Ние нашото променяме ДНК. бъдещето на нашето На поколение, поколенията. буквално. Точно така. Да. Да, защото, дам много прост пример. Ако всички в семейството ни 10 поколения назад са били с наднормено тегло, супер зле като физически характеристики, ако ние сме невероятно, ако всички до тогава са били 1 от 10, ние сме 10 от 10, и няма на нашите деца да предадем 10 от 10 ген, но ще им предадем 2 от 10, 3 от 10, 4 от 10, 5 от 10. Тоест, Точно така. ще вдигнем генома като цяло. И пак, ето, като говорим за геном, има едно на генетиката съвременно направление, което се казва епигенетика. Не знам дали ти е попадала някаква информация. Да, много интересно. Много от цял интересно. свят. Защото хем от една страна ние имаме някакъв генетичен материал,